Стотици хиляди нарушения на скоростта са отчетени от началото на годината в София. Само през април те са близо 100 хиляди. Това е информация от камерите и таблата за скорост на Столична община. Колко всъщност са те и могат ли всички трафик камери да се превърнат в радари? Това ще ни каже сега Иван Кънчев. Здравей, Иване! Здравейте! Камерите в София, които и в този момент работят, са близо 600. Повечето от тях обаче са насочени към бус лентите и въпреки, че вчера на сесията на Общинския съвет се чуха тези, че те могат да заработят като радари, оказва се, това не е възможно. Иначе в столицата има поставени на 32 места и табла, които засичат моментната скорост. Данните от тях могат да се събират и анализират, но нарушителите не могат да се преследват. Тези кадри са уловени от трафик камерите на Столичната община. Всеки ден в Центъра за управление на трафика стават свидетели на шофьори, които карат с опасно висока скорост, използват бус лентите или пък правят рисковани маневри. Не случайно, още преди няколко години инсталирахме камери по бус лентите, където ние в момента не налагаме санкции, но регистрираме около 10 000 нарушения годишно, които изпращаме в МВР за налагане на такива. Вече поставените камери не могат да засичат скоростта, но съвсем скоро ще заработят 5 нови, които ще следят изкъсо за това. Скоростта не се разбира, но много ясно се виждат нарушенията, вижда се къде имаме задръстване в града, за да могат колегите адекватно да реагират и да помогнат за придвижването в града. Това, което се вижда като нарушение, преди всичко са нарушенията за бус лентите. Но най-хубавото е, че тази система е изключително отворена към всякакви нововъведения, нови софтуери, които да разширят нейните функционалности, и това ни дава възможност вместо всеки път да се купува или да се прави нова система, просто да се надгражда. Освен новите камери за скорост, ще се поставят и такива, които да наблюдават как водачите пресичат големите кръстовища. От това, което може да се направи, което работим в момента, е поне по 5 кръстовища да сложим допълнително оборудване, за да може да автоматизираме засичането за преминаване на червен светофар. За новините на Нова, Иван Кънчев.